Приключихме с първия етап от процедурата, нанесен е вече пилинга на лицето, с който тя трябва да остане 8 часа. След това лицето се измива и се нанася хидратиращ крем на Авен, Хидранс Оптимал. В периода, в който се възстановява лицето, той се ползва задължително в комбинация с слънцезащитен крем през деня, емулсия на Авен с фактор 50+. А след като мине възстановителния период, за да се предотвратят появата отново на петна, се препоръчва вечер да се използва депигмент на Авен, отново задължително в комбинация с слънцезащитен крем сутрин.